Омръзнало ли ви е от тежки и изморителни тренировки? А може би нямате и време, но искате да сте във форма. Нека ви кажа как можете да го постигнете без да се преуморявате. Трансформирайте мъзнините в мускули с Linofitt от Vivasan с швейцарски происход. Linofitt от Vivasan помага да изгаряте мъзнените без да засяга мускулите. Как работи ли? Намалява апетита, помага изгарянето на мъзнените и превръщането им в мускулна маса. И най-важното, помага да задържите мускулната маса дори при калориен дефицит. Ползи: по-бързо изгаряне на мъзнените, по-силен имунитет, контрол на кръвната захар, по-здрави кости и сърце. А за кого е подходящ Linofitt от Vivasan ли? За всеки, който иска да бъде здрав, да изгаря мазнини и да има хубава мускулатура. И не забравяйте, винаги използвайте хранителни добавки с гарантиран происход. Linofitt от Vivasan с швейцарски происход за гарантирани резултати.